опазването на качествата на градската среда и на архитектурата би трябвало на първо място да бъдат резултат от здрав разум, от една умереност на това, какво ние трябва да правим като професионалисти и по какъв начин трябва да уважаваме това, което имаме оставено преди нас. Здравейте, това е Тоест. Разговаряме, онлайн поредицата, в която се срещаме с автори на Тоест в едни тематични срещи, по-непосредствени, и разговаряме най-вече за съдържанието, което те публикуват в нашата медия. В една седмица, която в седмичния бюлетин на Тоест е определена като бомбастична, ние ще говорим и за разрушаване, и за съзидание. Може би за тази двойственост на човешката душа, едновременно и неуморно да създава и без пощада да руши, както е казал поетът. Ще говорим за архитектура, но това е много общо казано, защото човекът, който ни гостува, е архитект, преподавател, архитектурен критик, архитектурен историк, активист, бивш блогър, човек, който се занимава с опазване на културното наследство, човек, който е правил конкурси и, разбира се, човек, който пише в Тоест, архитект доктор Анета Василева. Здравей! Радваме се да се посрещнем. По-обстойна биография има в описанието на епизода, но наистина още по-необозримо от твоя спектър е това: има ли място разговора за архитектура в това бомбастично време? Или точно пък сега е належащ този разговор? Разбира се, че точно сега е належащ. Когато градовете се разрушават пред очите ни, трябва да мислим какво бъдеще проектираме за света около нас, включително за строения свят. Това е нашата отговорност като граждани, като общество и като архитекти, смятам. Това беше темата и на последната за сега статия, която си писала в Тоест. Така е. Разрушаването на градовете е една травма, която от векове, от хилядолетия променя начина, по който хората се отнасят към света около нас. Тя е травма, която много трудно преодоляваме, независимо в коя историческа епоха се случва това, независимо в коя част от света, дали сега, дали в Украйна, дали в Близкия изток. И начина, по който архитектите преосмислят ролята си в това, дали са тези, които идват след разрушенията, или са тези, които могат да помогнат да се запази тъканта на обществото, докато вървят разрушенията, за мен е много важно като тема. Наскоро имаше една дипломна работа в нашата катедра История и теория, която разсъждаваше как в град, в случая Харков, но това можеше да бъде на много други места, е възможно да се създаде обществено пространство, което да запази обществото цяло, защото връзките между хората страдат по време на война, така както и тъканта на градовете. Тоест, има ли места и как бихме проектирали ние такива места, в които хората ще запазят себе си, начина по който общуват, места, където да четат, където да правят изкуство дори. А когато ние проектирахме този епизод, пък не предполагахме колко бомбастично ще е времето, затова в малко по-делничен контекст е въпросът в анкетата, който ви задаваме. И той звучи така: градът за хората е. Многоточие, което имате още време да запълните, ако имате интерес към темата. Разбира се, това е нещо, което ще обсъдим и малко след средата на разговора, какви отговори сме получили до момента и какви ще получим още. Надявам се. Това, разбира се, е препратка към концепция на Ян Гейл, който ти обясняваш за деца в твоята книга. Ще добавим ли още малко към контекста, ако има нужда от разясняване? Какво е градът за хората? Аз се чудя дали хората си спомнят как града за хората като понятие пристигна в България. То пристигна точно преди 10 години всъщност. Мисля, че това е точно 10 години. Мисля, че това е рубриката, която Тоест направи, за да коментира теми, свързани първо с градска среда и след това с архитектура. Но защо точно преди 10 години? Защото тогава в рамките на архитектурната седмица, която
последното издание беше именно през 2016 в Пловдив с тема Тракия. Гостува датския урбанист Ян Гел, който след това направи и проекта София град за хората, излязъл през 2017 година, с който се опита в широк мултидисциплинарен екип да предначертая как би се развила столицата на нашата държава в следвайки принципите на неговия нов урбанизъм. Това е едно течение още от 60-те за градове, които се интересуват от малкия мащаб, от хората, от градската среда, които окуражават пешеходно движение, велосипедно, които със сигурност не окуражават магистрали, небостъргачи, кръстовища на много нива и баланса между човешкото и модернизацията, които винаги атакуват нашите градове. Та, идеята, че Ян Гел идва 2016 в България, това беше огромна тема и след това по много симпатичен начин това се превърна в тенденция, по която българските градове сякаш, независимо от партии и политически пристрастия, си бяха стиснали ръцете, че трябва да се развиват. Защо и как 10 години по-късно някакси тази идея ми се струва леко позаглъхнала, загубила своята привлекателност, е тема, която можем да продължим да обсъждаме. Може, но на следващ етап ти спомена, т.е. че тази тема е присъствала и в рамките на изданието. Тук е момента да напомня, че т.е. се издържа от читателски дарения. Затова, когато отворите сайта, може да се възползвате от някои от възможностите за месечен абонамент. Всеки месечен абонат получава 20% отстъпка от коричната цена на книги на над 15 много важни български издателства. Има и други предимства, от които може да се възползвате, освен предимството да подкрепяте независимата българска журналистика. Как се случи твоето попадане в т.е., така да го кажем? Аз май не съм разказвала тази история до сега. Всъщност ме извика Марин Будаков, когато познавах от редакциите на Култура и след това на Вестник К. Вестник Култура и Вестник К бяха онези вестници, единствените, може би, които поддържаха с десетилетия регулярна рубрика за архитектура. Колонка, оперативна критика, наред с театралната критика за литература, за музика и архитектурата беше винаги там. И това беше една особена среда от журналисти и редактори, като Христо Буцев, например, които с десетилетия бяха следили промените и темите в нашия бранш архитектурния. Т.е. познаваха архитектурата отвътре и по един изключителен начин, тихо, деликатно, но в същото време съвсем нарочно свързваха разговора за архитектура с култура, с общество, с власт, с политика, с това какви архитектите трябва да бъдат. И на мен това много ми харесваше. През 2020 година наричаха т.е. младата култура, когато вече и култура и КА спряха да съществуват. И си казах, защо не да дойда в младата култура, но никога не задържах дисциплината да имам такава регулярна рубрика за архитектура, каквато е една колонка за оперативна критика в едно печатно издание от старо време. Тук е момента да си поговорим какво се случва всъщност с архитектурната критика, дали тя има съдбата на другите типове критика в България, за която се не само в България. Даваш в книгата си примери исторически за светилата на този тип критика в световен мащаб, как е започнала, как се е развила като притурка към други типове критика и след това вече се е оформила самостоятелно архитектурната критика. Защо си струва да разглеждаме самостоятелно архитектурната критика? Можем ли оттам да започнем? Не съм сигурна, че се струва да я разглеждаме самостоятелно. Винаги ми е важно да говорим за критичното мислене и критиката като един цял конструкт. Да, самостоятелно нямах предвид тясно, защото всичко, което правиш като теми, всъщност ти го разгръщаш в много по-широк. Да, аз съм убедена, че архитектурата не трябва да стои едно тясно, затворено експертно поле, че тя задължително трябва да говори на другите, на тези, които ползват архитектурата на разбран език. Има една особена обремененост в архитектурната критика, че тя носи отговорността да
предупреждава за грешки, които, нека да кажем, стоят по-дълго време и са по-неизбежни, отколкото една лошо написана книга или лошо изиграна пиеса. Просто архитектурните грешки са материални и за дълго време има шанс да променят средата около нас за лошо. И да, в тази връзка архитектурата е неизбежна и винаги съм казвала, че архитектурната критика, този баланс, който има между политика и икономика, тя е крайно практична, също така нашата сфера. И тя е много трудно синхронизируема с останалите неща, които се случват между изкуство и технологии, да кажем. А в същото време трябва да я има. И местата, където критика изобщо се случва, е пък част от големия разговор за промяната на медиите, защото архитектурната критика като явление и продукт на развитието на критиката за изкуство по принцип е отново част от историята на 20 век и на големите медии на 20 век. Но след това с промяната на медийния свят, дигитализацията, архитектурната критика се промени както всички останали критики. Смъртта на критиката е регулярно обявявана, включително на архитектурната, и е удобно да приемаме, че средата, в която живеем, изглежда така, защото няма критика, но тя изглежда така и заради всички нас. И по-скоро ми е интересно как критиката и темата за критиката може да се обвърже с темата за медиите изобщо и за развитието на медиите в момента. Защото критиката е продукт на медийния свят, който иска да говори на хората. Кои са твоите примери за добра критика? Дали съчетаваш тази понякога сполучлива язвителност в изразите на примерите, които си дала, и добавяш от себе си разгръщането в наистина по-широк социален контекст, в който добавяш и нескрито критика към самите архитекти, които понякога са прекалено елитарни, понякога просто се възползват от възможностите без да са социално ангажирани. Както даваш пример в въпросната последна за сега статия, ще разберем защо не си толкова активно напоследък, как така никой архитект не е загрижен за разрушаването на градовете, но когато стане дума за възстановяването, се нареждат веднага, за да се включат. Да кажем, че това е част от спецификата на нашата професия, че ние искаме да строим и че определени групи от моя бранш държат да участват в реконструкция и възстановяване. Това в някои моменти изглежда цинично, примерно последните години, особено по време на войни, които все още не са свършили, да се правят планове за възстановяване на градовете, докато войните не са свършили. Категорично е цинично, каквото се случи още на 5-тия месец от началото на войната в Украйна, което се случи веднага след старта на бомбардировките в Газа, и ще продължим да виждаме такива примери. Това може би е част от една деградация на ценностите в нашата професия. Не искам да обобщавам, че се отнася за всички архитекти. Не мисля, че е локално явление. Мисля, че е глобално. От друга страна, нека пък да си помислим, че реконструкцията на градовете и възстановяването им винаги в историята са променяли начина, по който архитектурата работи изобщо. Втората световна война е също такава гигантска травма, оставила много градове по цял свят с между 80 и 100% в Япония, разрушена градска тъкан. И този образ на травмата е променил поколения архитекти, първите поколения следвоенни архитекти. Тогава обаче това е вървяло ръка за ръка с създаването на обществения договор след края на Втората световна война, тези грешки да не се повтарят. И с развиването на институциите след Втората световна война, включително за опазване на културното наследство. Развитието на идеята за опазване тогава е продукт на
ужаса от гледката на разрушенията. И това пък от своя страна върви и с развитието на социалната държава навсякъде през първите 3 десетилетия след края на Втората световна война, когато архитектите имат мисия, утопична, наивна, идеалистична, каквато и да е било, но все пак обърната напред към бъдещето, да се опитат да възстановят тези градове така, щото те да бъдат добри за живот за максимално широк брой хора. Разбира се, архитектите от стотици години мечтаят такива неща. Обикновено зрелищно се провалят, а така са се провалили в края на 60-те и 70-те. Но това, отново да се върна към твоя въпрос, го давам като пример, че не винаги желанието да възстановяваш след война е непременно нещо лошо. Въпросът е защо го правиш? Каква е мотивацията да го правиш? Дали го правиш от някакъв егоистичен, индивидуалистичен, неолиберален устрем, просто да си ти най-известния, изявен на полето, или го правиш за хората? Позволявам си в извънреден порядък да се обърна към зрителски въпрос още в тази част на предаването, тъй като естественият ход на разговора ще бъде много по-успешно допълнен с по-конкретен пример. Може да се допълни за твоето изложение с това за звездите архитекти, за които се говори в днешно време, и за това ще предложи ли стархитектът Норман Фостър помощта си за възстановяването на Газа, а на Иран, пише един от представител на аудиторията на този. Изобщо няма да се очудя, макар че аз мисля, че той е много заед в момента да възстановява, да прави общия устройствен план на Харков, който беше бомбардиран пак, мисля, преди 2 дни. Но да, архитектите звезди имат тази тенденция, макар че последните години дори и тяхната слава помръкна. Те започнаха да бъдат атакувани дори в нашите среди. На тяхното желание да бъдат винаги навсякъде от доста години, поне от 10 се гледа подигравателно. И за това, например, помогнаха новите медии. Много иронични акаунти в различни социални медии, които се подиграват абсолютно безпардонно с тяхното желание на хора като Фостър, Бярки, Ингелс да работят с диктатори, с авторитарни режими, да са винаги навсякъде, да правят архитектура самоцелна, изявяваща само тях. Нещо, което всъщност разговора за архитектура глобално от повече от 10 години смятам, че отрича, включително с наградите, които дава, примерно наградите Прицкер или наградите за нова европейска архитектура, мис Ван дер Роhe. Те обикновено окуражават по-малки, последните години локални бюра, по-регионална архитектура, реконструкции, социални интервенции и публични пространства, а не еднократни жестове на намеса, егоистична, да кажем, в градската среда. Сега и стархитектите се опитват да се калибрират спрямо духа на времето, но със сигурност те останаха част от тези златни години на неолибералната икономика, да кажем 91-то десетилетие на нашия век, когато все още архитектурата беше просто жест. Вече тя не е. А какво е? Какво ни се иска да бъде? Добре. Тя е, както много други сфери, всъщност все още търсеща себе си. Смятам. Както и цялото общество, може би. Последните месеци много пъти си мисля, това връзка и с въпроса защо съм в ТОЕС, как забравихме много от уроците на 20 век, а дори сякаш и на първите 2 десетилетия на 21 век. Уроци всякакви, включително архитектурни. И хора като Марин и като Буцев бяха от онези стари либерали, социал-демократи, интелектуалци на 20 век, които помнеха грешките на този век мъдро и болезнено. И много пъти, когато нещо се случи сега, си казвам защо ги няма. Хора като британския историк
Тони Джуд или като българския интелектуалец Ивайло Дичев, с които можеш да направиш дисекция на обществото, но учейки се от това, което не сме направили както трябва в миналото. Защото 20 век наднича от всякъде днес, от всеки пост, всяка културна война, на всеки ъгъл, включително архитектурен ъгъл. И старархитектите са просто върха на цялото това бунтуващо се, неясно на къде отиващо море на съвременното общество. 20 век несъмнено присъства, но присъства и една дигитална епоха, в която пребиваваме и ти я извеждаш като мотив, като контекст в твоята първа книга. Първо ли? Не. Първа е. Добре. Наритвала ли си сграда скоро? Наритвала ли си сграда скоро? Не, само хора наритвам, Добре. които не са достатъчно отговорни или са цинични. Като си говорим за присъствието на архитектурната критика, защо събирането и в книга придобива друго изражение, друг контекст в дигиталната епоха? Защото може би живеем в много свръхдигитализиран свят и имаме нужда от някаква устойчивост. Аз като пишеш човек, да кажем, съм продукт категорично на дигиталната епоха. Както правилно каза, започвайки като блогър. И то продукт на Web 2.0. Онези утопични години, в които смятахме, че може да се говори за всичко по един безпардонен начин, без да минаваме през редакционни съвети, през иерархиите на старите медии. И смятам, че това бяха онези щастливи години на дигиталното пространство, преди социалните медии да променят отново правилата на играта. Тогава абсолютно не смятах, че има нужда каквото и да е да излиза на хартия. Но смъртта на книгите е обявена самоуверено от това наше време, първото десетилетие края на първото десетилетие на 21 век. Разбира се, че се оказа прекалено наивна и не случила се. И сега по същия начин не смятам, че стандартните медии ще загинат заради социалните, но също така смятам, че трябва по някакъв начин да пазим историята на това най-близко минало, защото тя критиката е история на днес, на съвременността. Едно време с Лота имахме едни 10 години, в които правихме наградите Лота, които като се върна назад, спряхме да ги правим около пандемията 2020, т.е. между 2010 и 2020 имаше един абсолютно несериозен, но преглед на това, което се случва с българската архитектура. Сериозен? Колко да е несериозен? Всъщност бяха най-коментираните архитектурни награди, да си го кажем, защото официалните бяха... Не знам, аз даже не мога да се спомня коя беше церемонията, в която поредица от награди получи така наречения цар и Мали град, примерно. Но все така разбираш какво тези неофициални и несериозни награди бяха изключително коментирани. И това е силата на уеба, това е силата на дигиталното пространство, защото те стигаха до всички. Но ако днес свалим сайта на наградите, който стои от 2020, все още стои, едно десетилетие от историята на българската архитектура, колкото и съм уверен да звучи в момента, няма да го има. Защото сайта, примерно, на архитектурната седмица го няма вече. На дизайн седмиците ги няма. Списание Абитария вече не съществува. Сайта му го няма. И как ние пазим спомена за това, което се е случило през последните 2 десетилетия, например, свързано с архитектура и градска среда. И в един момент дигиталното трябва да се събере в някаква малко по-устойчива форма. Не знам. Може би е ретроградно като човек, като мен, който си въобразява, че може да говори за днес, но да гледа напред, но в крайна сметка... Променя ли се тонът, когато текстът влезе в книга? Примерно в тази книга материалите са публикувани, някои от тях дори в Тоест.
променяш ли нещо, когато ги вплиташ в книгата? Много малко. Аз смятам, че трябва да се промени тона на печатните книги и да бъде адекватен на времето, което живеем, което е свързано с друг начин на изразяване, с много по-бързо писане резултат именно отново от дигиталното и с много по-ясен начин на изразяване, който да отразява дори дефицитите на внимание, които съвременното общество има. Но ако искаме да кажем някакви неща, трябва да ги кажем по адекватния за нашето време начин. Така че по-скоро обратното е влиянието. Или поне това е било моето намерение. А какво е намерението за следващата книга? Която Следващата... сега е вече в процес на завършване на редактирането й. Да, но тя е много по-бавна книга. Неудобната модерност се нарича и тя е формално история на българската архитектура след Втората световна война ще бъде. История не само на архитектурата през социализма, но и на прехода, на постсоциализма, на 90-те и на това как ние днес оценяваме тези десетилетия след Втората световна война. Разбира се, това не е моя книга, това е колективен продукт, както и архитектурата след войната е била колективен продукт. И се оказва, че когато се прави книга за един противоречив период, тя се прави много по-бавно. С това не казвам, че тя е трудна за четене, че е дълга, че е тежка. Напротив, когато трябва по ясен и лесен за разбиране начин да пишем за трудни теми, се оказва, че отнема много повече време. Абсурдно е как тази книга я правим, може би вече близо 15 години, 10 години проучвания, 5 години публични лекции, магистърски работи, преподаване, 3 години писане и редакция. Но това отново не е толкова история на архитектурата, колкото история на света и България, история на културата през архитектурата за едно време, което може да ни научи много на това какви сме ние днес, ако го познаваме. Защо си струва да познаваме архитектурата след Втората световна война и на какво е посветена мисията ви с ново архитектурно наследство? Защото тя формира над 80% от застроената среда около нас и не само в България, а по цял свят. И в същото време обаче не е защитена. Тя не е защитена, което е един от формалните аспекти. Тя има и много грешки, които няма нужда всички да се пазят, но и в България, и в цял свят втората половина на 20 век е променил коренно средата. Ние специално, като една държава влязла в съветската сфера на влияние, сме били ударно модернизирани, за добро или за лошо. И сме построили и курорти, и заводи, и панелни комплекси, и забележителни обществени сгради, и културно наследство сме реставрирали, но и стара градска тъкан сме разрушавали. И в същото време сме правили пешеходни улици и градове за хората, и магистрали, включително през античните руини на Пловдив. Така че всичко сме успели да направим, както и целият свят за тези десетилетия. И въпросът е как тази архитектура, която категорично е променила начина, по който живеят в застроена среда българите и днес, и начина, по който изглеждат градовете ни, гледаме на нея като част от съвремието, защото не мисля, че повече можем да построим сграда като културния център във Враца или като Националния дворец на културата. Просто начина, по който работи държавата на централизираната икономика и социализма, идеологически насочени проекти, или начина, по който работим с бетон или с материали, уменията да обработваме камък или да правим дърворезби, всичко това вече го нямаме. И за добро или за лошо, може би, както грешки, така и постижения е добре да бъдат оставени за бъдещите поколения. Една от особеностите има предубеждения към тази архитектура.
но не можем да отричаме стойностите и в тази връзка, това, което спомена с културния дом във Враца, там определяте го като един вид постижение в работата между една организация като Ново архитектурно наследство и властите, да речем, местните и държавни. Ами това беше инициатива на община Враца. Да. Една инициатива, която е добре да се случва за такива емблематични сгради, които формират идентичността на българските градове навсякъде. Без нуждата те да бъдат задължително, официално обявени като културно наследство. Просто всеки път, когато ние искаме едни сгради от миналото, да ги направим адекватни на бъдещето, включително енергоефективно. Начин, по който те се отопляват, начин, по който работят с публичните пространства, навън, вътре, потоци хора. И също сградите трябва да се променят. Те трябва да отговарят на съвременния начин на живот. Но няма нужда това да става по еднакъв начин за всички сгради. И няма нужда всички тези сгради да бъдат задължително недвижими културни ценности. Но смятам, че всеки град има нужда да оцени своята идентичност, включително през такива сгради, и този ценностен подход да го прилага навсякъде. От определен детайл на уличната настилка, павирана или не, от определен детайл на каменната облицовка, която няма нужда да се топлоизолира отвън, или на видимия бетон, който повече никога не можем да направим, включително защото изглежда абсурдно във времена на климатични промени като нашите. И в крайна сметка се оказва, че този ценностен подход би следвало да бъде по-устойчивия начин да работим за запазване на спецификите на градовете ни. И затова този пилотен проект е за нас важен. Аналогичен правим в момента с читалището в североизточния малък град Лозница, което пък беше част от една изложба Тотал проект, която правихме много специфична архитектура, отново модернизъм от 70-те, с характерна каменна облицовка и с много характерна фасада с цветни стъкла, което отново не би могло да бъде адаптирано на съвременните енергийни нужди по стандартния начин. Но няма нужда да бъде със статут. Тоест това е един здрав разум. Опазването на качествата на градската среда и на архитектурата би трябвало на първо място да бъдат резултат от здрав разум. От една умереност на това, какво ние трябва да правим като професионалисти и по какъв начин трябва да уважаваме това, което имаме оставено преди нас. Разбира се, формален признак на една сграда е тя да бъде обявена за недвижимо културно наследство, но тъй като тези, които са обявени, също не успяваме да ги опазим, какво остава за тези, които не са? Там наистина е въпрос на здрав разум и на чувствителност към средата, която обитаваме. Чувствителност, която все по-малко се възпитава напоследък. Споменахме Лота, ти спомена и фестивалите, които се правиха в Пловдив, вероятно и на други места. Защо ги няма тези форуми вече? В културните алманаси на градовете присъстват повече събития, свързани с консумация, но не и с разговор. Събитията за архитектура последните години наистина намаляха и се оказа как всъщност няма и места, не само където да се събираме и да говорим за архитектура, но и места, където устойчиво да се пише за архитектура в един малко по-широко професионален контекст. Аз отново не мисля, че това е български феномен. Вярно е, че форуми като Венецианското биенале, например, все още удържат позицията си за най-влиятелни в нашата сфера. Макар и доколкото разбирам твоята позиция в много по-елитарен контекст. Все по-елитарен, но става като място, действително. Но много биеналета и събития за архитектура с течение на времето, и особено след пандемията, полека-лека угаснаха. Много медии за архитектура изчезнаха. Редица колонки и оперативни критици в стандартни медии също спряха да пишат, т.е. много медии спряха да поддържат оперативна критика, не само в България. И може би на пръстите на едната ръка се броят в момента активните критици архитектурни, чието глас се чува, форумите като Венецианското биенале, които могат да променят разговора за архитектура.
онлайн медиите, които все повече са една мозайка от проекти, някаква база данни, в която се влиза, за да се провери нещо. Медии като Дизин или като ArcDaily, а не точно медии, които водят разговора в някаква посока. Голяма част пък от смислените медии са скрити зад paywall, т.е. дори да има желание да се проследи нещо, то е трудно достъпно. И така разговора за архитектура се трансформира. Въпросът е дали е изчезнал. Аз не мисля, че е изчезнал. Не мисля, че е изчезнала нуждата от такъв. Да. Но той се случва в различни кръгове, на различни места, чрез различни инструменти, в различни медии. И това не е непременно лошо, защото начина, по който ние говорихме преди 15 години в блоговете, беше невъобразим от гледната точка на стандартната печатна медия. И така начина, по който се говори за архитектура в стори в Инстаграм, също така е несъпоставим с все пак по-дългото и бавно четене, което една стандартна статия онлайн предполага. Така че нещата се променят. Не значи, че разговора трябва да приемем, че изчезва. Но места и събития категорично липсват. Да. Не, аз защото и подозирам някакъв вид изритване, ако ползваме същата дума от културните календари, съвсем умишлено от местните управи на такъв тип разговори. Имаме много говорящи примери. Но микрообществата все така вършат полезна дейност и ние така едно микрообщество опитваме да направим с анкетата, която въведохме в началото на разговора и сега вече ще видим какво са отговорили представителите на аудиторията. Все се чуди как да ги кажеш зрители или читатели, или защото те са едновременно всичко. Градът за хората е направен по човешка, не по автомобилна мяра, приветлив, гостоприемен, достъпен за хора с увреждания, с пешеходни зони, места за разходка и почивка, велосипедни алеи, добър обществен транспорт, активни фасади и без подлези. Долу подлезите. Защо пък? Ян Гео също мразеше подлезите. Той ги мрази още. Да, според него всичко трябва да е на нивото на очите. Трябва така, да се... Така е по-удобно. Да. Подлеза е пречка, която ти трябва да преодолееш, за да се движиш нормално в града. Да, очевидно е човек, който познава Ян Гейл, така, неговите мисли, лично не знам. Жизнено пространство, но и културна общност, също като селото, но по-различен. Най-приложим в обществата от северо-западна Европа, но това не означава да не се стремим към него. Град без коли в центъра. Общо пространство, което се създава заедно с гражданите, баланс между удобство и характер, кошмар и възможност. Градът за хората е паркинг. Как го виждате? Може би с ирония. Най-вероятно, да. Неизбежно зло. Място на съвместност, богата палитра от човеци. Ти как виждаш палитрата от отговори? Мисля, че това е една образована публика, която е чела тази книга, издадена именно през 2016 година, Градове за хората на Ян Гейл, и проследила разговорите, които водим. Аз отново искам да кажа, мисля, че тези 10 години, първите няколко, успяха да създадат консенсус, че ние можем да направим градове за хората в България. И много страдам, че теми като свързани пешеходни пространства, свързани велосипедни маршрути, начин по който коли, паркинги и паркиране се балансират с активния град, не срещат 100% подкрепа, която би следвало, след като са минали тия нива на одобрение, да продължат да срещат. В София, в резултат от усилията от 2016-2017 и направената стратегия, би трябвало до днес ние вече да имаме активно действаща система от свързани пешеходни пространства, стартирана от община и от различни активистки групи включително, но в крайна сметка такава все още нямаме. Конкурса за площад Света неделя, който също трябваше да превърне това място в една от точките на свързаните пешеходни пространства на София, започващи от булевард Витоша, но минаващи през улици като Шишман, Съборна, Граф Игнатиев,
Света неделя, която свързва Пиротска, т.е. да има някакво протичане на движението на човека в този град, без да бъде постоянно напрегнат от присъствието на колите, не се осъществи. И да, затова предполагам, че е иронична темата с паркингите и местата, където... Имаше фестивал Улица Шишман и други фестивали, които създаваха чувствителност към градската среда. Ма това не ти ли изглежда като отдавна от минало време, а беше само преди малко повече от 5 години? Именно, това е. Как се случи това? Как забравихме тези разговори за неща, за които вече се бяхме съгласили, че трябва да ги случим и оттам нататък градовете ни да продължат да се развиват? Те имат още много какво да работят върху себе си нашите градове. Това е само базата. Да има 3-4 свързани пешеходни улици, от които нататък вече да опазваме културно наследство, да работим за многослойна градска среда, да работим за различни, нееднородни, интересни, глобално конкурентни градове. Или пък да продължа да създаваме характерни сгради със собствен почерк, за да не изглежда прекомерно еднакъв града. Как да създаваме такива сгради, пита? Ами ние ги имаме. Нашите градове са пример за това. И София, и Пловдив, и всеки български град. Ние сме страна от Балканите, която има щастието да бъде една вечна периферия на големите империи, взела всичко от всички. От римска, от османска, от източния блок, от Европейския съюз. И това прави градовете ни адски интересни, ако питаш мен. И точно това е нещото, което трябва да оценим и да го пазим. Дори в рамките на един град кварталите са различни. Нека да има стандарти, но те могат да бъдат специфични спрямо характеристиката на зона Б5 или на Яворов, или на улица Ангел Кънчев, или на Женския пазар. Това са толкова различни места. Пловдив също. Пловдив има толкова много нива на историческо наследство, някои от които обговорени, но новото му архитектурно наследство след Втората световна война е не по-малко важно. Сгради като библиотеката или като Дома на техниката, жилищни комплекси като Тракия, това са или реставрации като античния театър или стадиона. Това са все места, които правят един град да е много различен. И Балканите, именно заради тези смесици, са произвели градове като нашите, градове като Белград, като Сараево, които са ужасно интересни и това е най-важното, което трябва да пазим в тях. Това е една от грешките на следвоенната епоха. Опита да бъдат унифицирани с крупни жилищни комплекси или с крупни намеси за градско възстановяване, магистрали, разсичащи градовете, но това отново са грешки на 60-те, случили се и в Щатите, още по-болезнено и в Западна Европа и на други места в Източна. При нас дори не са се случили с драматичните последствия на това, което направи Чаушеско в Букурещ, например. Така че това, което имаме, е супер. Просто трябва да го оценим и да го пазим както трябва. Позволявам си още малко местен контекст, който ме интересува пряко, защото спомена Пловдив, там тази зона, да речем, Дома на техниката, бившия синдикален дом, Кинокосмос, можеше да бъде допълнена и от галерията на същата улица Гладстон, тя обаче бе разрушена. Библиотеката, която е изключителна сграда, в момента се ремонтира и ние не можем да сме сигурни, че ще се ремонтира много коректно и естетски. Как трябва да се действа в тези случаи? Трябва да се анализират. Този слой е много труден за анализиране. Той е много всеобхватен, много голям. Отново е част от дейности, които сме правили в ново архитектурно наследство. Даже предстои излизането на един архитектурен гид. Новото архитектурно наследство на Пловдив сега в края на март, който ще разкаже над 80 сгради, формиращи този облик на града. Нещо, което сме направили и за София. И една от предизвикателствата е, че наистина сградите са много, пространствата, ансамблите, комплексите са много.
От друга страна, те формират такива супер специфични места, като това по улица Гладстон, което спомена, но не само. Оси, жилищни комплекси, примерно по улица Капитан Райчо, който е един отделен, много интересен експеримент с комплексно жилищно застрояване. И анализа на спецификите, отново да се върна, ще ни помогне да запазим градовете ни интересни. Един от зрителите пита именно как съчетаваме всички тези слоеве, така че градът да изглежда цялостен, а не като колаж от епохи. Аз не виждам нищо лошо в колажите. Въпросът е да се балансират правилно. Да. Иначе какво ще имаме? Ще имаме унификацията на антиутопиите, които не искаме да се случват около нас. Колажа дава живостта на града. Аз все още смятам, че живеем в постмодерни времена, в които всичко е възможно. Можем да спорим по този въпрос и градовете ни могат да понесат този колаж, ако е балансиран. А какво значи балансиран колаж? Това вече... Това е въпрос на някакъв вид внимателно сложени стандарти в градската среда, например, за детайл на настилки, за ремонт на определени фасади, но правещи разлика между това дали една сграда е модернизъм, дали е постмодернизъм, дали е сграда от 90-те, дали е грешка от нулите. И нашите градове, дори с абсурдния си характер на наслагване, са все по-интересни, именно защото не са унифицирани, мисля си. В последните години все повече се говори за по-радикални идеи в градската архитектура, сгради с вертикални градини, общи покривни пространства, повече зеленина интегрирана в самите сгради. Реалистично ли е да мечтаем за подобни промени в българските градове или има структурни причини, икономически, регулаторни или културни, които правят тези идеи по-скоро изключение? Аз не мисля, че има регулаторни ограничения. По-скоро се притеснявам, че крайните примери за подобни проекти граничат с утопиите. Аз съм много скептична към архитектурните утопии, защото, както казах, архитектите от повече от 100 години се опитват да реализират своите утопии и те много рядко завършват щастливо. Един от любимите филми на архитектите, направен преди почти 100 години, е Метрополис, който създава един европейски град в някоя година на 21 век, с гроздове от сгради, с летящи коли, с улици в небето, но после се оказва, че много малко от хората живеят в облените от светлина стъклени небостъргачи и голяма част от тях са долу, под земята и не са щастливи. И в един момент тази утопия много лесно минава в антиутопията на Ридли Скот и Блейд Рънър, когато имаме един град след Трета световна война, в който отново коли летят във въздуха, отново имаме блестящи стъклени фасади, но те са един друг град. И много трябва да внимаваме с крайните визии, как архитектурата може радикално да промени средата и по-скоро отново да балансираме. 2 години след този филм, Blade Runner, не знам дали си спомняш, Ридли Скот режисира рекламата за първия персонален компютър на Macintosh и той беше пуснат през 1984 година, не случайно. Отново да хванем този път не само архитектурните, но и дигиталните утопии. И тогава тази реклама, режисирана от Ридли Скот, имаше една американска лекоатлетка, която с чук, известна олимпийка, разбиваше монитор, който показва големия брат. 1984 година е. Но Apple идва, за да не е 84-та толкова страшна, колкото сме предполагали, че ще бъде, защото света на компютрите ще ни спаси. Дали успя?
да ни спаси от антиутопия и от големия брат. Или ни вкара в... Или ни създаде по-голяма, да. Не си спомням този клип, честно казано, но пък в Blade Runner утопията или антиутопията е и архитектурна, и дигитална. Така или иначе, но от Фриц Ланг до Ридли Скот отстоянието е не малко, но все така в днешно време като че ли други нямаме съвременна, освен продължението на Blade Runner, нямаме такива филмови или литературни видения. Всъщност това много е претенциозно да се твърди. Едва ли съм огледал всичко, но като че ли други теми не занимават повече. По друг начин виждаме апокалипсисите, вече по-дигитални, свързани с изкуствения интелект. Да, и обикновено те се случват на фона на бруталистични бетонни архитектурни пейзажи, независимо дали става дума за Дюн или за друг филм, който работи с страховете на хората от роботи, изкуствен интелект и някакво постапокалиптично бъдеще, като например в Пътя на Кормак Макарти, да. Той също е филмиран, но не съм гледал филма. Има много бетон. Предпочитам да си и оголена арматура. От книгата, да. Вероятно. Да. Права си всъщност, да, в тези апокалиптични видения архитектурата е съществен елемент и тя така изглежда. Говорихме се да те запитам за това в началото, но така стана, че ще те питам в края на разговора. Какво въобще те насочи към архитектурата? От както се помниш ли имаш тази чувствителност към света, който ни заобикаля? О, Боже мой, аз не знам дали я имам всъщност. Как да нямаш? Целият разговор това доказваме сега. Аз винаги просто съм се опитвала да правя нещата, които смятам, че всеки архитект с поне минимално чувство за отговорност, колкото и помпозно да звучи към обществото, трябва да прави, просто да прави нормална архитектура, от която не го е срам, да запази някакви базови нива на професионална етика и морал, да се опитва да следва духа на времето, да уважава духа на мястото, да не бъде експертно капсулиран и да не говори само на себе си. И независимо дали се пише или се прави архитектура, дали тя се преподава, ние архитекти може да бъдем много неща, не просто да строим декари жилищна площ. И ми се струва, че може да дадем още много именно чрез тези наши комплексни умения да структурираме света около нас. Как ние самите можем да бъдем по-комплексни към усещането си към заобикалящата ни среда? Често ми прави впечатление, че, да речем, човек, който се занимава с шрифт, той много държи на шрифта. И когато прави презентация, примерно, може да е допуснал технически грешки, но това за него не е проблем. Не знам защо се сещам за този пример, но как можем да бъдем наистина чувствителни към по-широк спектър от това, в което сме вградени, от това, в което живеем? Ами като сме любопитни към сфери извън нашата. Винаги съм смятала, че всеки балон, всяка сфера, всеки бранш, всяка професия трябва да е отворена и да поема от другите, защото тя така се развива по-добре. Архитектурата създава пространства, в които телата ни се чувстват по определен начин. Но в един момент, общувайки последните месеци с музиканти, аз осъзнавам, че звука е много важен за тези пространства. Аналогично може да дадем примери за много други сфери. И това да не бъдем капсулирани за мен е правилният път и да съшиваме раздраната тъкан на обществото ни. Някакъв опит. И да развиваме собствените си професионални полета. Едновременно с това. И ето в допълнение на произволния пример, това, което говорихме преди и ти пишеш за детската болница, която беше проблем в много отношения, но не и по отношение на самата сграда. Това, че архитектурата може да е терапия, но може да е и обратното на терапия. Да, ужасно абсурдно е как ние говорим за процедури, за
корупция, за осигуряване на определени базови необходимости от училища или от детски градини. Скандалната история с детската болница, но не говорим за качествата на пространствата, които тези нови сгради трябва да направят, за да може децата да се чувстват по определен начин и в училището, и в болницата, защото пространствата лекуват, пространствата променят начина, по който се чувстваш. И също както и шрифтовете, впрочем. Също както и графичния дизайн на учебниците, по които учат тези деца. Тоест, визуалното, колкото и да мразя самоцелната естетика, но визуалното и пространственото ни градят като личности и е много важно да мислим за тях комплексно. То е пак част от тези утопични идеали на 20 век, да се опитва, на Баухаус, например, да се опитва да подреди средата в едни мултидисциплинарни екипи, като едно тотално изкуство, Гезамкунстверк, което от шрифта, през дръжката на вратата, през дизайна на лъжицата, килима, материала на сградата и самата сграда, площада, парка, са един голям комплексен продукт, който създава личностите на бъдещето. Много по-подходящ пример бих дал, ако бих посочил филма "Бруталистът", който не знам, по-скоро не в киноестетиката си, но в киноформалността си е добре издържан, но пък ето в архитектурно отношение е абсурден, както пишеш. То е абсурден и от гледна точка на архитектурната история. Тук да. можем дълго време да спорим за обективността и субективността и независимостта на изкуството, но няма архитектурен историк, български, немски, американски или френски, който аз да познавам и който да не е възмутен от архитектурната непрецизност на този, иначе доста самоуверен филм. Да, въпросът беше точно за този разговор, в който ние сме вклинени в един канал, в един балон и не искаме сякаш да разширим кръгозора си. Не, можем да използваме нещата от другите браншове, които да помогнат да усилят посланието, включително на филми като "Бруталиста", а не да използват архитектурата само с най-популярните формални образи отново, с които тя присъства във филми от десетилетия. Не отговори конкретно какво ти е насочило към архитектурата. Може пък да не е необходимо. И да? Не съм сигурна, че имам отговор на този въпрос. Толкова отдавна беше. И един зрителски въпрос пък аз не зададох. Кога отново ще имаш статия в "Тоест"? В мига, в който всички книги излязат. Това трябва да се случи близките 1 до 2 месеца. Така ли? Да, оказва се, че когато пишеш книга и когато пишеш периодично оперативни текстове, е много трудно да балансираш между двете. Едното изисква някакво по-бавно усилие, а другото изисква да си рефлективен на нещата, които се случват ежедневно. И двете неща много трудно са съчетаеми, но се надявам, че след април ще се завърна. С огромно нетърпение очакваме и самата книга. Ти каза, че е писана от цяло общество, не само от теб. Какво имаше предвид? В проучванията участва целият екип на Ново архитектурно наследство, но и много други хора, включително графични дизайнери, архивни колекционери. И тази книга, да кажем, че със своите над 1000 илюстрации и близо 500 страници, един нескромен опит да обобщи едни десетилетия българска култура през архитектурата и да видим дали сме успели. Много ще ми е интересно да видя реакциите на публиката. Тя е дизайн обект. Дори като изкуството на книгата е провокация към читателите. Не само като тематика, не само като архитектурни обекти, не само факта, че тя се нарича противоречивата модерност, именно защото разглежда българската модерност и завършва с противоречивото наследство и е изградена от диаметрално противоположни, умишлено подбрани
конфликтни примери, архитектурни и не само, но и самата тя като тип четене, като работа между книжното тяло и читателя, ще видиш, е отделно ниво на провокация. Така че да. Ще видя и мнозина ще видят и това по някакъв начин ще е запълване на празнината, за която толкова говорим, архитектурната критика. И да, въобще много благодаря за този великолепен разговор. И аз благодаря, за мен беше и за теб удоволствие. беше така. Както е удоволствие да пиша в Тоест, където ще се завърна. Чакай, много важно беше да задам дословно този въпрос. Кога ще пишете отново за Тоест? Всеки ден се надявам да излезе за ваша нова статия. Оставаме с тази надежда и с пожелание за успех в всичко, което правиш. Анета Василева, гост в днешния епизод на Тоест разговаряме. Следващия месец ще се срещнем също с човек с доста обемен кръгозор, но в Тоест тя напоследък пише за здраве, за женско здраве. Надежда Цекулова ще е следващия ни събеседник. Очаквайте ни на 4 април. Тоест разговаряме е поредица подкрепена от Институт Отворено общество София и съфинансирана от Европейския съюз в рамките на проекта Media Resilience. Това беше всичко от този епизод. Всичко най-прекрасно от нас.